Здравейте! Сега ще играем Six Guns на мултиплеер, защото може и на синглплеер, може и на мултиплеер. Аз ще избера първо на мултиплеер, за да пробваме. И тогава след това ще пробваме да играем на синглплеер. То самата история там нещо такова се води това. Избираме тук някаква карта. Ще го дам на рандом. Просто така плей. Да видим дали ще има поне 2 човека. Да се надяваме да има поне 2, да не е чак толкова скучно. Опа! Зарежда. Тук така, както гледам, може да се играе по отбори червените и срещу сините или нещо такова. Така... Започва. Аз съм от червените. Сини... Има и сини. Добре, само че сега... Добре, какво трябва да правя? Айде бе, измини през децата, бе, идиот такъв. Ето го мръстика! Бой! Ама то се крие, не е честно. То с какви оръжия, бе? Не е честно, какво е това? Баси, не е честно, това. Но обаче, че видяхме, има хора. Бой. Абе, айде бе, убий го бе. Ще го убия, айде, давай, днеска го убий. Защо презареждаш, убий го просто. Айде бе, хедшот не можеш да му удариш. Гледай, 10 човека го бият това бе. Айде де. Няма тук. Аз губих. Мога ли да му снайпера или пушка или какво е това? Искам си я гепса. Не можеш. Не е позволено. Виждам там някакво знаменце, явно трябва да се придвижи до него. Той как се задъхва като някакъв астматик. Лошо! Зад мен! По дяволите. Трябва да бягам. Постоянно умираме. Айде стига бе, бата, мини през тази тъпа врата. Ето го. Ама той как му е така съвъргаля? Ясно. Времето... Не! Само няма стреляш. Не бе! Ще си играм ние на синглплеера, защото тук са просто гадни мръсници, които го играят това поне няколко месеца, за може така просто се промъкват от стена на стена и да ми бият хедшота. Друго си е на синглплеера. Добре. Къде беше това? Ето тук. Май. Али беше? Да, ето. Make a brutal fashion statement which these gory gentlemen. Може да си правим оръжия. Фешън оръжия, брутални фешън оръжия. Играта е наистина интересна. Мисля, че съм играл преди доста време. Натам май се биеш с мечка. Или друга игра. Ще види го. Зарежда доста бавничко ми се струва. Ето започвам. Not now. Добре са, какво трябва да правя? Май пак трябва да се бием с хора. Това нашия каубой не престана сам с хора се бие това. Не мога ли нещо си свири на коня или? Просто си спидваме пътя.
Ето. Колко лесно просто се спидва един път. Както и да е. Оф, не ми хареса, че трябва да се бия с тия. Беше хедшот. Гледам тук една кожиничка. Мърсник. Само не ме биеш. Пау. Ай, тук ти удари един крак, бе. Удари го, бе! Аре, бе, що така ми крашваш? Играта е малко бъгава. Но наистина е доста интересна. Не знам кой ме цепи. Къде си, бе? Мама ти стара, видяхте. Ей, теб те видях. О. Много си красива, бе. Чакай, сега ще спукам на тебе силикона. Стой така, не мога да има. Махнахме и силикона. Ревия за силикона. Къде си? Искам ти пушката, искам пушката. Аре, умри, бе. Трябва да загасим огъня. Ама ние сме толкова точни, че ще ударим точно там. Какво стана са? Огъня изгасли са? Да. Вау. Имаме нечовешки умения. Сега трябва да го изгасиме. Като шибнем. Тука? Не. Тука? Да. Я. И огъня изгасна. Ай, карамба. Ей, тук ще пием. Има тук някакви дранкулки, гледам. Добре. Ревенджер Шоу. Мен не ме интересуват. Майче му чудовищко. Добре, не знам какво стана. И играта продължава. Сега ще играем